Мен лично удовлетворението е заслужен успех. Преди малко ви чух да казвате, че такъв футбол трябва да се играе по българските терени. Това означава, че сте доволен от своя отбор. Ами вижте, нека да бъде ясно. Тази възторжена публика защо реагира по този начин? Защото обича футбола, иска да гледа такива мачове, такива срещи, за съжаление, в нашето просто са твърде малко, за съжаление, и кога ли ще бъдем тези, които да стъпим в Европа в истински